Започваме с актуалното обобщение на Джо Ийстън от Bloomberg, който се присъединява към нас от Лондон, Обединеното кралство, за настроенията на европейските финансови пазари в края на редовната търговска седмица. Mixed picture around Europe. Днес търговията в Европа е разнопосочна. Нека чуем пазарния коментар на Джо Ийстън от Bloomberg News. Здравей, Джо. Какви са последните новини от Европа? Yes, good afternoon, Dylan. So as you said, a bit of a mixed picture with European stocks rising, but only slightly. As optimism about the lifting of a US travel ban boosted some sentiment, but outweighed some disappointing earnings updates. The stock tips 600 index gained as much as 0.3% comparing the move. Около 0,3% след като изтрип покачването си, като сектора на пътуванията и развлеченията се представят най-добре, след като американският президент Джо Бадйън заяви, че съветниците му по въпросите на COVID обмислят дали да премахнат ограниченията за пътувания в Европа. При отчетите, акциите на компанията за мобилни съобщения си, че се изстреляха нагоре, след като резултатите за второто три месече надминаха очакванията. При луксозните стоки акциите на Бърбари поевтиняха след спад продажбите в Европа, а производителят на часовници Картие Ришмон спаднаха до червена територия, след като резултатите не отговориха на високите очаквания. Технологичните и минотобилните компании се представят по-слабо, като спада от 10% цената на акциите на Ericsson натежна върху телекомуникационния сектор. Европейските акции се сринаха до едноседмично дъно през вчерашния ден, след като опасенията от инфлационните рискове отново се появиха. И въпреки че в последно време акциите достигнаха рекордни върхове, те все още се търгуват в тесен диапазон преди сезона на отчетите за второто тримесечие. Доходността по 10-годишните облигации прекрати седмичния си спад, който щеше да е трети поред, а Bloomberg Dollar Spot Index остава почти без промяна. Петролът поскъпна, но остава на път до чете най-големия седмичен спад от април поради несигурността около сделката на ОПЕК плюс да увеличи предлагането. Биткоин поевтинява за втори ден поред, а в предварителната търговия в Съединените щати следят акциите на Модерна, след като компанията за ваксини беше включена в индекса S&P 500. Това бяха най-важни новини до момента. Пожелавам ви приятен уикенд. Много ти благодаря, Джо. Джо Ийстън от Bloomberg News с чудесно пазарно обобщение, както винаги.